Здравейте, аз съм Хикса БГ и съм си сам. Съвсем сам. Дано да ви хареса Хикса. Аз пак Хикса. Дано да ви хареса клипа ми. Надявам се. Няма да игра на фулскрин. Ще играя така. Добре, синглплеер на Survival мод, който съм го кръстил клипове. Без читове, няма да има читове, обещавам ви. Последния път, този, който е гледал клипа, аз умрях като куче и сега ще реша да си върна меча и другите глупости. Като избия всичко наред. Няма да умра този път, крипър! Его е зомбито, което ми взе меча и скелета, който ме уби. Къде е мазния скелет, бе? Ще не мога да ме оцели. Отстрани до мене. Мазен скелет. Знаеш какво ще ти направя? Зазет ме уби миналия път. Скелет, че не сме си най-добри приятели. Тук стана происшествието. Къде са ми работите? Върнах си кирката. Това беше. Това, което изгубих. Изгубих го, като умрях от мазен скелет и зомби. Мисля, че ще трябва да преживея нощта без да спа. Нямам храна и това ще е много лошо за мен. Щом нямаш храна, няма да оцелееш. А щом няма да оцелееш, няма Майнкрафт. Сега ще потърся малко гнила плът. Този мазен крипър как кръмна. После ще оправя дупката. Този там скелет няма да го притеснявам. Да, впрочем, още нещо. Аз мразя скелети. Ненавиждам ги. Ендърмен. Ендърмена, оня там черен човек. Не трябва да го гледате в очите, иначе ще ви изпапа. Той къде отиде? Не е с мен. Добре, сигурно ще кажете, че аз съм луд да играя през нощта. Да играя през нощта. Вместо да стоя в колибата, но не. Аз търся зомбита. Много странно. Това по принцип се намира до спаунъри на нещо. Явно го има и другаде. Това е... Сега ще си набра малко факли. Само 4. Аз нямам кол. Но поне факли имам. Ще осветля, за да се вижда по-добре клипа. Оп. Шит. Мажният скелет ме почти ме уби. Опа. Мазню. Разкара ли се? Добре. Аз нямах никаква храна и затова мисля да умра без никакви работи. Нямам живот. Скелетчо бързо се разкара. Чувам го. До мене. Шит, само да не ми влезе в каштурката. Аз си спомням къде е. Това умрях. Отново. За пореден път.
Сигурно ви е писнал да гледате как умирам, но на мен също ми писнал. Не ми казвайте, че зад мен има зомби. Съм подаря розичка. Охо, зомби, искаш ли розичка? Вие също ли чухте зомбито? Защото аз го чух и хич не ми хареса. Първата крава ще убия после. За храна. О, тази крава трябва да убия още сега. Му. Щом има една крава, ще има още крави. Ще направя по... скелет! Не. То скелет вече ме дразни. Къде ми е колипката? Нямаме колипката, само така да сложа, да ви гледам. Holy shit. Коливата ми я няма. Добре, път ще го запомня по-добре. Не. Трябва да намеря моята колипка, моята безценна колипка. Намерих ядене. Няма да оцелявам с пустоща. Къде е колипката ми? Още една крава. На друг байон съм. И зад мен това е проблем, защото не знам къде е моята колипка. Ще я намеря. Каквото и да става. Абе, май съм на тука. Защото колипката ми е в този байом. Стекот не знае какво е байом. Няма да обяснявам. Байом е средата, която живееш. Тя е по-различна. Ето това е байом на гората. Аз го наричам. А другия е байом на нищото. Мен не ме кефи този байом. Някъде тук трябваше е моята колипка. Ето я и нея. Само скелета да не ме изненада вътре. Охо, скелетчан, няма те. Добре, време е да си взимам всички работи, защото отивам на пътешествие за търсене на къщичка. Ако ми лагва, с първи път се случва, друг път не ми лагва. Често ще ми трябва, ако ще си взема братвата, която нямам. Вратата ми е най-важна. Ама най-важна. И продължавам на лов за приятни места. Ето, че измислих как ще се казва клипа. На лов за приятни места. Улу! Аз съм гений! Ула! Може ли да не съм гений, ама... За мен съм. Трябва да ви хареса клипа, защото... Наистина хубав е. Би трябвало да ви хареса. Най-мраза на лов за приятни места. Ула! Мога нищо да си направя. Ай, стига бе! Прасета! Грух! Време е за смърт. Грух. Ще си убия друго прасе. Това продължава да бяга. Ама аз ще го фана. Не. Това прасе е умно. Така.
На втори удар си ми пращал. Добре, ще убия твоите събратя. Извинявам се за те, които виждат насилието в убиването на прасета. Но това е играта и трябва да се живее някак. Ай, стига, бе! Коза! Ей, това вече е някакъв късмет. Козо! Ела да те отрепа. Още една вълна ми трябва. Събрах от прашчо. Абе, що не виждам. Колко много бутчета имам. Направо милиард. Но имам нещо специално. Печка. Време е да изпечем това. 2 вълна. Уху! Уху! Няма. Аре бе, пичи се. Ай, стига бе. Сега трябва да се изпеча. Още едно. Още 2. Добре, мисля, че тук е приятно местенце за каштурка. Посъберам малко дърво, колкото и странно да ви се струва. Не, дори не е странно. Дървото е най-важният елемент, но има един по-важен от него. Той се казва дърт. Базик. Имам 48 дърво. Няма тук да ми е къщата. Добре, толкова с ни стига. Това ми е по-важно. Добре, по-ще го копаме това. Поне там ще намерим изчадия. Ако се сета как се правеше купа. Не купа, а купа. Купа като чиния. За да си направя гъбена супа. Защото тук извира от гъби. Наистина много гъби има. Погледнете. А това е хубаво, защото те не са отровни гъби. И от тях се прави гъбена супа. Тя не засища много, ама... тук мисля да си го по... ще копам с ръка. Ще намеря крипър. Ще го накараме така мего. То клип ще го направим някъде 14-15 минути. Дано не ви е харесал, защото се постарах бая. И това са 2 клипа. Втория не стана как трябва. И затова правя втори клип. Значи това дърво. Ще направя най-простата къща. На ме винете. Най-простата казах. Стига да се оцелее в нея. Знам много кълдарамен камък, затова сега ще започна с дърво. И пак знам, че ще ме хейтвате. И то точно защото не правя в къщата както се подобава. Както казах, аз не съм по къщите. Ми пука в каква къща ще живея, стига да живея. И това ще е за този клип. До нови срещи. И това бях аз. Не забравяйте да се абонирате.